Твоя ден продължава след новините в 10 часа, както всеки ден на крак. Знаете, че политическите лидери се изказват в кулуарите на Народното събрание. Нека да чуем какво каза Бойко Борисов. Прави се за какво са изхарчени милиардите, за които вие сигнализирахте? За какво са изхарчени, то горе-долу се знае. Защото едни 9 милиарда така изчезнаха и не се разбра къде са отишли. Сега 3 милиарда. Затова днес и министъра, доколкото знам, понеже трябваше да е на контрол на финансите на Екофин, като си дойде, ще ни разкаже. Ние. За съжаление го казвам, много неправомерно, неправилно бях похарчени много пари. Не отчитайки доклада на Международния валутен фонд, на призивите на не коалицията да се харчи разумно, но за съжаление всичко това е факт. Оказва се обаче, че и парите, които е изчислил финансовият министър Асен Василев, бившия вече, че могат да влязат в края на месеца, може да са по-малко с 1 милиард и повече. Ами аз за това поздравих, въпреки огромните упреци от ваша страна, че приходните агенции останаха да работят, за да няма оправдание, че някой им е пречил или им пречи. Така че, вижте, винаги, рано или късно, истината излиза наяве. И някой път с прискърбие го установяваме, какво е правено, как се е правило, но години се забавиха в развитието на България. ГЕРБ ще поиска ли отваряне на изборния кодекс 2 месеца преди изборите? За? За промени в изборния кодекс. За машинното гласуване. Аз съм твърд привърженик на машинното гласуване. И ще направя всичко възможно машините да останат. Господин Борисов, как ще протече от вас тази изборната кампания? Как ще работи парламента? Защото ако останеме така, тук доста ще се замеряте, ми се струва. Както виждате, ние от ГЕРБ не замеряме никога. А поводи всеки ден ни се дават огромни за именно така политическа предизборна кампания в парламент. За мен парламента нито е разследваща институция, нито е институция даваща присъди, нито е мястото, където, както и от телевизора, се правят хората обвиняеми или биват набеждавани. Така че да оставиме да си работят и когато има внесен обвинителен акт, тогава ще коментира. Парламента си работи до този момент добре. Ние, особено в две сфери, отбраната и енергетиката, имаме да свършим много неща, и то в днешния, утрешния ден особено, относно армията, относно възнагражденията там, тъй като те рязко се разминаха вече с МВР. Много хора напускат армията, за да отидат в МВР. Въобще, когато се работи на парче и не се гледа цялостно финансовата рамка, винаги се получава така. В официалната предизборна кампания трябва ли да работите или е хубаво да излезе? Така ли, иначе един месец ще излезе парламента в ваканция. То не е ваканция, в предизборна кампания по-точно, но до тогава има и празници, така че аз виждам 2 седмици някъде, 3 парламента да работи. И все пак парламента осъществява контролна функция на изпълнителната власт. Ние не разбрахме какво е свършило предходното правителство. Осветлихме едни договори за стотици милиони, плащани 100% авансово. Не разбрахме какво случва в командировките в чужбина. Вие разбрахте ли като депутат? Схващам се с думите на Бойко Борисов, че рано или късно истината излиза наяве. Каква е истината за това с какви суми разполага нашия фискален резерв? Истината на ППДБ. Сега от депутата Георги Ганев. Здравейте! Здравейте! Има ли мазнинка, господин Ганев? Не знам какво значи тази дума. Не знаете ли? Не. Да ви преведа ли наистина? Да, ако може в числа ще е най-ценно. Да, мазнинка не за пръв път се използва от бившия премиер, сега лидер на ГЕРБ на Бойко Борисов, за да обясни, че винаги трябва да има някой лев на страна, в резерв, да не се харчи прекомерно, за да можем да посрещаме трудните времена.
Та имаме ли мазнинка, да ви питам пак? Разбрах дефиницията на мазнинка. Сигурен съм, че ви беше необходимо моето обяснение. Да. Така. Не бих използвал точно този термин, но какво да се прави? Да, има предостатъчно. Значи, колко? Към миналия петък депозита на правителството в управление емисионно на Българска народна банка, който е съставлявал обикновено голяма част от фискалния резерв, не целия, но голяма част, беше 6,7 милиарда лева. Да, една седмица преди това беше над 9 милиарда лева. За тази една седмица, както и госпожа Петкова, новия финансов министър, обясни съвсем коректно с нощи, бяха извършени две големи плащания. Едното 1,3 милиарда за пенсиите за месеца. Нормално, всеки месец се извършва такова плащане. Това е част трансфера, те самите пенсии са повече, но НОИ си има, разбира се, и собствени приходи. И 1,6 милиарда за капитализиране на Топлофикация, т.е. за покриване на нейния дълг към Булгаргаз и оттам към Българския енергиен холдинг. Тази е капиталова операция, тя не се отразява на текущия бюджет, но се отразява на нивото на сметката на правителството в БНБ. Неснижаемия, така да се каже, минимум, който е задължително по разни фондове, които държавата трябва да поддържа, сребърния фонд, ядрения фонд и така нататък, е около 4,5 милиарда лева. Тоест имаме 2,2 милиарда над този неснижа. Тоест мазниката. Мазниката е 2 милиарда. Е 2,2 милиарда лева. Добре, може ли да ви цитирам? Към петък, да, когато са извършени всички огромни разходи на държавата, просто българските държавни разходи са така структурирани, движението на тази сметка, че в началото на месец има разходи, пък към края на месеците идват приходите. Както на хората правят разходи, на края на месеца идва заплатата. Ама ако ме питате, примерно, мен днес с колко пари разполагам в банковата си сметка, аз ще отворя и ще ви кажа, имам еди колко си пари. А няма да, да кажа, към края на миналия месец имах еди колко си, пък сега са, да, ако, сега ако са по-малко. Защо? Това... Защо така, трябваше... И ако го правите това коректно всеки ден, ще видите как по време на месеца нивата на тази сметка намаляват, да, намаляват и на 30-то число изведнъж се качат прак. Господин... Така че ако искате да сравнявате месец с месец, трябва да си изберете една дата, тя винаги да е една и съща, и да сравнявате само нея с предходния месец. Въпросът е защо господин Асен Василев трябваше да съобщава, че оставя 9,9 милиарда. Защо избра датата 29 марта, ако не се лъжа? Е последния работен ден на марта. А така, а не датата, в която предава властта? Ами датата, на която предава властта, беше... кой е беше, той е вторник. Вторник, да. Да, който мисля, че 9 април беше. Еми той сутрита не е имал как да знае след обед какви ще са данните за единната сметка. Разбирате ли, така обаче се позволява да се правят тези политически спекулации. Вероятно от новата власт, служебната министърка на финансите, казва, че тя не иска да излезе, че е похарчила едни пари. Разбирам ви, но ме разберете и вие мен. Аз съм не партиен човек. Партийните приказки... Питайте партийците за тях. А мен ме интересува здравето на бюджета. Кой какво казал, абсолютно не ме интересува. Е здрав ли е бюджет? Да. Сигурен сте в това нещо? Абсолютно съм сигурен и с огромно любопитство очаквам да изминат тези дни, за които колеги експерти казаха, че България ще фалира и ще остане без пари. Освен ако не имитира външен дълг. Между другото, в рамките на тези 10 дни има да имитира един вътрешен. Надявам се, сте запознат с календара на Финансово министерство за емисиите. На 15-то число се планира, от доста време насам е заложено в календара, една 200 милионна емисия на вътрешния пазар. Малко да се посъбуди и той, защото година и половина не е имитирано на него. Между другото, самия факт, че година и половина не се е налагала емисия на вътрешния пазар, ви казва нещо за бюджета. Има ли той нужда от пари или няма нужда от пари? Казвате, че сте експерт, обаче вземате политическа длъжност. Прощавайте, ще ви питам и политически. Ето част от изказването на Бойко Борисов от вчера. Като сложите там пенсионните фондове, ядрената безопасност, всъщност се оказва, че държавата има под 2 милиарда лева, с които да разполага. Е, това ни е наследството. Еми, 2 милиарда са ви малко. Става въпрос, че той още... И пожен всички разходи са покрити. Да. Тези 2 милиарда просто седат там, за сигурност. Та са ви малко. Но това е коректен, така ли?
Не знам, може да спорим малко под, малко над 2 милиарда, но и за мен е горе, долу някъде там е числото. Ако хванем 29 март и го сравним с очакването какво ще има в резерва на 29 април, как мислите, как ще стоят нещата? Всеки ден, доколкото знам, Министерство на финансите изготвя прогноза за наличността по така наречената единна сметка до края на съответния месец. И ако човек види тая прогноза за април, нещо, което Асен Василев публикува в Фейсбук, доколкото си спомням, последната, която той е видял, разбира се, ще се види, че към края на април се очаква нивото на тази единна сметка да е почти същото, като на 1 април. Въпреки проблемите, които се очакват с постъпленията от данъци, например? Очакват се проблеми? От вас чувам. Не е ли така? От вас чувам. За пръв път, вашето току-що изказване е момента, в който аз чувам за проблеми с събирането на данъците. Ами слушах сутринта, например, че заради дерогацията, която отпадна на Лукойл, по-малко пари ще внесе в хазната. Вярно ли е това? Той заради дерогацията, когато си пренастрои производството и започне да рафинира количествата от преди отпадането на дерогацията, известно време самия Лукойл вкарва малко по-малко ДДС по внос. Да, по линия на Лукойл очакването няма да се изпълнят. Но Лукойл не е единствената данъкоплатец в България. Знаем, че дълги години изобщо не беше данъкоплатец в България. А да не... Има много други приходи по ДДС и отвътре, сделки вътре в страната. Те започват да идват от 14-то число нататък, между другото. Значи, те първа има да идват всичките. А в края на месеца, при всяка година, имаме един сериозен приход по линия на доход физически лица, защото той тогава му е срока да се декларира и изплаща. Това също е предвидено. Значи, и не съм чул за проблеми. Не съм чул за проблеми. Може ли да довърши? Да, не сте чули за проблеми. Не съм чул за проблеми събирането на тези значително по-важни данъци за България, отколкото вноската на Лукойл за ДДС по внос. Не само това, а доход физически лица се преизпълнява. Значи, ако в края на март са били 10 милиарда грубо в фискалния резерв... В края на април, може би, пак ще са 10 милиарда. Не забравяме, те 1,6 милиарда извънредни, еднократни разходи за погасяване на дълга на Топлофикация София към Булгаргаз. Защо плащаме дълга на Топлофикация София всички ние? Питам ви като човек, който примерно няма парно. Защото иначе трябва да фалира. И да няма топофикация в София. Така. Така, да. Това е алтернативата. Ето, например, аз нямам парно, обаче участвам като данъкоплатец в тази държава в изплащането на дълга на топофикация в София. Други хора пък имат парно, плащат си парното и участват в изплащането на дълга. Тоест, вие препоръчвате да бъде затворена. Не, оставете ме, аз какво София? Препоръчвам? Какво склонен е решението? Склонен съм да чуя вашите. Не, очевидно, това препоръчвате. Склонен съм да чуя вашите аргументи. Не съм затворен за тях. До кога би продължило по този начин, според вас, да се изплащат от резерва едни пари за топлофикация? Ами ако топлофикация София започне да работи както трябва и да не генерира загуба, тогава повече няма да има нужда от такива неща. А ако топлофикация София никога не започне да работи както трябва и непрекъснато генерира загуба, тогава всеки месец ще плащаме по... вашите аргументи за нейното затваряне. Питам ви, милиарди нещо всеки месец или там през някакъв период от време ли ще ни струва на нас? Милиарди нещо всеки месец, моля ви се, говорим, че този дълг се трупа повече от десетилетия все пак. Така. Да. Мисълта ми е в случай, че топлофикация не започне да работи както трябва, как действаме според вас? Ами за мен един друг по-интересен въпрос е защо тя не е работила повече от десетилетия както трябва. Защо? Не знам, вие ми кажете. Е, аз откъде да знам? Аз само виждам финансови резултат. Аз не съм специалист по топлофикация. Аз не съм експерт в тази област, не мога да ви кажа. Само знам, че тя е съвместна собственост. През годините това се е прехвърляло, между другото, на държавата и Столична община. Тоест, трябва да питате, управлява ли държавата и Столична община през предходното повече от десетилетие, защо топлофикация в това състояние? Добре. За мен това е много по-любопитен въпрос. Добре, то всъщност то е към предходната власт в София, както и към настоящата. И предходната въпрос. Политическа власт в България, да. Както и към настоящата вече от едно известно време. Единственото, което чух като критика, защо за напред топлофикация би трябвало да има пак проблеми,
Разбира се, един от големите проблеми, за който съм чувал отново, никакъв експерт не съм в тази област, говоря като абсолютен лаик, като дали, един човек ми каза, че има много огромни загуби на топлофикация, на топло по доставката. Тоест, грубо казвам, когато имаше едно време с тях в София през зимата, можеше съвсем ясно да се види къде са тръбите. Добре, и това е проблем. Ако някой оздрави това, направи съответното капиталово вложение, за да спре тези загуби, най-вероятно може да изведе топлофикация, да не е на печалба, но поне да е на нулев финансов резултат. Предполагам, че има и много други начини да се подобри финансовото състояние на топлофикация София. Виждаме как други топлофикации в страната, които дори не са на публична собственост, дори не са на концесия, са изцяло частни, работят и не фалират и не трябва да им се покриват загуби. Значи може. Въпросът е да има желание. Добре, благодаря ви за този разговор. Това беше Георги Ганев. Да обобщим, в края на месец април се очаква в Държавния резерв да има толкова пари горе-долу, колкото е имало и в края на март месец. Позицията на политиците и на финансовите експерти от ППДБ е, че такива липсващи 3 милиарда лева, за които стана въпрос във вчерашния ден, всъщност няма. Това е временно разминаване в сметките, така да се каже. Реклама и се връщаме след малко.